Вълна от реакции след искането за сваляне на имунитета на Бойко Борисов, лидерът на ГЕРБ категорично отказа сам да се откаже от него. Категорично не, защото трябва да си сляп да не виждаш какво се случва в момента. Коментарите и на останалите политици в емисията. Делото Барселона Гейт. Ивайло Бакалова и Валентин Златев се явиха на разпит пред прокуратурата. Дали се притеснявам за живота си? Няколко пъти чувах заплахи за живота си, но не се притеснявам. Не вярвайте никога на твърдения. Първо, второ, знаете, че закона ми забранява да изнасям конкретна информация. Нови преговори за правителство между първите и вторите на предсрочния вод. Има ли шанс за намирането на консенсус? Министри от ГЕРБ като министри от ГЕРБ няма да има. Това, което има, е състав, от който тръгнахме, както винаги съм казвал. Гледаме дали може да има по-добри експерти. Говорите продължават. Когато има нещо да ви кажем, ще ви го кажа. Кристиян Пендиков за първи път влезе в съда в Охрид за делото за побоя над него. Лично лака да се плашам, не се плашам, ама все пак не е уго чувство да добивате по 20-30 закани смъртни пцуене на Фейсбук, на Месенджер. Добър вечер. Започва централната емисия новини на Нова Нюс. Аз съм Асен Манасиев. Парламентът усъмна с новината за поискания имунитет на Бойко Борисов като депутат по разследването Барселона Гейта за пране на пари. Борисов категорично заяви, че няма да се откаже от него, а политическите реакции на новината в парламента варираха. Часове по-късно Борисов участва и в преговорите за ново правителство с втория мандат. Повече по този сюжет сега от Ивелина Николова. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че няма да даде доброволно своя имунитет. Според Борисов има целенасочени действия от страна на прокуратурата, но и на служебната власт за това да няма редовно правителство. Борисов беше категоричен. Никога не е имал, няма и няма да има имот в Испания. В същото време в кулоарите на парламента бяха отправени призив към лидера на ГЕРБ. Сътресенията на фронта прокуратура срещу политици се засилиха след отправеното искане за имунитета на Бойко Борисов заради събрани доказателства за пране на пари. Готов ли сте да дадете имунитета си доброволно? Аз 2 години бях без имунитет. 2 години. Сега обаче ще ви се поиска. Категорично не, защото трябва да си сляп да не виждаш какво се случва в момента. Според Борисов, действията на прокуратурата, но и на служебното правителство на Румен Радев били с ясна цел. Що вчера? За да няма правителство. Съдебната реформа си има цена. От 2009 година съдебна реформа няма. В момента, в който ние приехме закона, в който има контрол над главния прокурор, изведнъж се раздвижиха със страшна сила. И веднага почват да искат имунитетите и излизат всичките вчера информации за партията на промяната. Това не е случайно. Софийската градска прокуратура твърди за събрани доказателства, че бившият премиер е предоставил на трети лица средства, придобити от престъпление за закупуването и наемането на недвижими имоти в чужбина. Нямам никакво притеснение на въпроса. Никак. Не съм имал, нямам и нямам да имам никакъв имот в Испания. Продължаваме промяната. Демократична България видяха силов подход от страна на прокуратурата. Когато някой му поискат имунитета, трябва той да реши, ще го даде ли или не. Това, което трябва да се внимава, е да не се използва прокуратурата като бухалка. Имаше и призив към лидера на ГЕРБ. Призовахме Бойко Борисов да реши този проблем и да се откаже от имунитета си сам. Това е добра новина. Надявам се да си го даде доброволно като мен и Костадин Костадинов. От БСП също призоваха Борисов сам да даде имунитета си. Корнелия Нинова написа във Фейсбук. Ако не се откаже сам от имунитета си, означава, че страхливо се крие от правосъдие. При положение, че Борисов не направи това доброволно, в парламента се създава временна комисия. След това предстои гласуване на имунитета му в пленарната зала. Ако всичко това, което твърди господин Борисов, че няма къща в Барселона, че няма нищо общо с това обвинение, най-резонният път е да си даде имунитета сам. Никой не е над закона и ако има достатъчно доказателства, дали си казва Радостин Василев или Бойко Борисов, трябва да си носят отговорност за действията. За новините на Нова, Ивелина Николова.
Разследването по Барселона Гейт ускори ход. Прокуратурата извика трима души на разпит, включително бизнесмена Валентин Златев. Показания даде и Ивайла Бакалова с заявката, че знае много по случая. Иляна Шишкова с още информация сега. Добър вечер. Новите интензивни разпити по делото Барселона Гейт идват две седмици, след като главният прокурор обяви, че заместникът му Борислав Сарафов е поискал делото да бъде смачкано. Самият Сарафов пък обвини Гешев, че нарочно е държал това дело на трупчета. Пред разследващите първа днес се появи мис България 2001 година Ивайла Бакалова. За нея се твърди, че е добре запозната с схема, според която друга бивша манекенка Борислава Йовчева е живеела луксозно в къща в Барселона, свързвана с бившия премиер Бойко Борисов. Първа пред разследващите, за да разкаже дали и какво знае по случая Барселона Гейт, се яви бившата мис България Ивайла Бакалова. Мисля, че знам достатъчно. Мисля, че много хора знаят много по този казус. Просто сигурно ги е страх да говорят. Бакалова твърди, че е получавала заплахи за живота си, но без да уточнява от кого и защо. Не искала охрана. Не се притеснявам. В крайна сметка, каквото има да се случва, се случва и човек може да умре само веднъж. По предварителна информация, Бакалова е трябвало да даде подробни сведения за евентуалната връзка между Борислава Йовчева, за която се твърди, че живеела в къщата в Барселона, и бившият премиер Бойко Борисов. Причината – двете се познавали добре и поддържали близки приятелски отношения. Аз мисля, че този случай е очеваден за цяла България и до сега мисля, че прокуратурата спеше. Щастлива съм, че най-накрая се събуди. Да видим до кога и как. Какво е разказала Бакалова на разследващите, не стана публично ясно, но разпитът ѝ продължи над час и половина. А още преди прокуратурата да приключи с нейните свидетелски показания, дойде и призованият Валентин Златев, бивш директор на Лукойл България. По Барселона няма какво да кажа, но ще влезна и ще чуя какво ще ме питат. За пръв път Златев се явява пред прокурорите по това разследване. Стана ясно след разпита му. Бях поканен да дам отговори като свидетел по едно нашумяло дело. Отговорих в рамките на своята информираност и своята компетентност. Надявам се да съм бил полезен. Името на Златев се появи в разследването на Барселона Гейт, след като се появи информация, че въпросната къща в Барселона е купена чрез служител, именно на Валентин Златев. Не вярвайте никога на твърдения. Първо, второ, знаете, че законът ми забранява да изнасям конкретна информация по актуално досъдебно производство. Приближеният до Златев Александър Чулушев призна малко след избухването на скандала, че е собственик на луксозния имот за 3 милиона евро. Твърдеше, че го отдал под наем на манекенката Борислава Йовчева. Но как Чулушев може да си позволи подобни скъпи покупки, Златев не знае. Не мога да изнасям информация, но не вярвайте на слухове. Забранено ми е по закон. За новините на Нова, Илияна Шишкова. Главният прокурор Иван Гешев, който продължава да е в отпуск, се появи на прокурорско събитие в Бургас и категорично отказа да коментира случващото се в последните дни. Господин Гешев, ще поискате ли имунитета? Няма да коментирам, приятен ден. Тук съм за участие в конференция, така че това остава. Знаете ли за мрежата на Марто прокурор? И съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков се яви на разпит пред прокуратурата. На излизане Петков заяви, че е извикан като свидетел, не знае нищо за записите, направени от Радостин Василев, както и за заплахите, отправени към него. Глория Николова следи темата. Разпитът на Кирил Петков започна минути преди 17 часа и продължи по-малко от час. На излизане Петков обясни, че е бил извикан като свидетел за това кога и как Радостин Василев е направил записа от онлайн заседанието на Продължаваме промяната, който след това пусна на пресконференция. По думите на Кирил Петков, записът е бил направен с външно устройство и той заяви, че според него Радостин Василев не действа сам. Вчера в районната прокуратура на разпит беше извикан и другия съпредседател на партията Асен Василев, който пък обясни, че е бил извикан по сигнал за заплахи срещу Радостин Василев, като уточни, че той самият не знае за такива. Според нас как се е случил този запис и Радостин Василев дали е записвал, как е записвал и така нататък. Аз обясних, че в платформата Zoom има много ясно, че когато някой записва,
тя показва, че някой записва. Това означава, че записът се е случил с устройство, което не е свързано с платформата, а е било отстрани. Моята теза е, че той не работи сам, че той е просто един инструмент на службите. Ясна е целта да не се направи редовно правителство, но това, което всички се надяват, тези, които се надяват, че няма да има редовно правителство, могат да са сигурни, че ние ще направим всичко възможно да има България редовно правителство, без да правим компромиси, с които да се оправдаваме. ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България подновиха преговорите за съставяне на редовно правителство. На първата среща, след като разговорите бяха замразени от страна на партията на Бойко Борисов, присъства и самият той. В опит да разтопят ледовете се включиха всички лидери от двете формации. Те се събраха в стаята на председателя на парламента заедно с основните преговарящи, академик Николай Денков и Мария Габриел. Още сега от Мариана Турманова. Официално преговорите за съставяне на редовно правителство са подновени, а първата среща вече е факт. В нея се включиха в опит да стопят ледовете всички лидери от двете формации. Те се събраха в стаята на председателя на Народното събрание заедно с основните преговарящи Мария Габриел и Николай Денков. Какво са си казали обаче остава под въпрос, тъй като срещата беше закрита за медиите, а отговорите след нея лаконични. Едно е ясно, в фокуса остава министерския състав. За няколко часа стаята на председателя на Народното събрание се превърна в център на преговорния процес за редовно правителство. Лидерите на първите две политически сили влизаха и излизаха многократно в опит да стопят ледовете помежду си. Говорите продължават. Когато има нещо да ви кажем, ще ви го кажем. Има два елемента. Единият е да гарантираме, че няма да има проблеми с администрацията, така че подготвяме съответния документ, който да даде спокойствие на всички, които са се притеснили. И второто, разбира се, персоналния състав, така че работим и по двете. От Продължаваме промяната заявиха, че са готови на компромиси за министерския състав, но не на всяка цена. И не отговориха дали са готови да оттеглят политическите лица, сред които е и Асен Василев. Министри от ГЕРБ като министри от ГЕРБ няма да има. Това, което има, е състав, от който тръгнахме, както винаги съм казвал. Гледаме дали може да има по-добри експерти. По-рано лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов беше категоричен, че правителство трябва да има. Когато има споделена отговорност, трябва да се предложи такъв състав на Министерски съвет, който да успокоява и да гради доверие в двете политически формации. ДПС разкритикуваха. Да има правителство е задължително. От кого? От рамбовци, които няколко души, пак през вас от медиите разбрахме, че почерпени взимат решения за саморазправа с опозицията. БСП ще помислят, ако ги поканят на разговори. Мандата в момента е в господин Денков. Както чувате, те си водят разговора на ледена епоха, затопляне на отношението. Нека да видим днеска сутринта какво. Вчера беше едно, днеска е друго. Темата разгорещи и залата, като се наложи заседанието да бъде прекъснато още в началото, заради скандал между Възраждане и Продължаваме промяната. Мандата да бъде върнат незабавно, защото тази формация няма моралното право да представлява никого вече, освен посолството и посолствата, с които съгласува своите кадрови решения и назначения. Прекъсвате всякакви опити за подобен тип фашистска пропаганда, които се правят от страна на Възраждане. Колеги, прекъсване 10 минути. За новините на Нова, Мариана Турманова. Софийската районна прокуратура повдигна задочно обвинение на Петър Петров Петьо Еврото за принуда, заплаха и незаконно събиране на информация с техническо средство. Петров е обявен за общодържавно издирване. Междувременно антикорупционният фонд публикува първа част от интервю с бившата му съпруга Любена Павлова за зависимостта в съдебната система. Любена Павлова подозира, че бившият ти съпруг Петър Петров Еврото стои зад писмото до главния прокурор Иван Гешев, в което го призовават да си подаде оставката. Какво беше седял сам на ръба на скалата, мечо пух, понякога седя и си мисля, любимото ми, че всяка приказка има своя край. Това са изрази, които
Петров употребяваше по 5-6 пъти на ден. По думите и настоящият заместник главен прокурор и шеф на следствието Борислав Сарафов е един от основните партньори на Пепи Еврото и редовен посетител в заведението 8-те джуджета. Гешев не идва в ресторанта. А Борислав Сарафов колко често идва? Идваше редовно 1-2-3 пъти седмично. Не се идвали заради хубавата храна. Идваше по работа. Така заговори за срещи и с други магистрати. Емилия Русинова. Идваше редовно. Какви суми са се раздавали? Не са били като за кафе и цигари. Понякога апартаменти са се раздавали, коли са се раздавали, кой от каквото има нужда. Някои минаха и само с обещания за кариерно израстване. Някои израснаха. Кои израснаха? Пак са на ниво градски прокурор. Сегашно ниво градски прокурор или били някога градски прокурор? Били са. В момента. Да. Почерка на бившия си съпруг вижда и по друга линия. Задържането на Тони Иванов с прякор парфюма, както и намерените списъци за отстраняване на висши магистрати и полицаи. Той има една много любима приказка, като няма доказателства, ще ги донесеме. Роля е играла и самата Любена Павлова. Винаги е било шарено. Дали трябва някой да се заснеме, дали трябва някой да се проследи. Каквото е трябвало, се върши. От МВР официално потвърдиха, че издирват Петю Еврото. Той е издирван заради действия на прокуратурата. Нека тя да обясни, нека да не мълчи прокуратурата какво се случва. Павлова неколкократно споменава името на Борислав Сарафов в интервюто си. Мисля, че предстоят много страшни неща, ако плана, който е задействан, бъде изпълнен до край. Тогава, вероятно, Сарафов ще остане главен прокурор до избора на следващ. И тогава ще е страшно. Той ще ме унищожи. За нова заместник главният прокурор Борислав Сарафов заяви, цитирам: «Чувствам се, сякаш ми залепиха етикет, който категорично не е за мен». С Емилия Русинова, която в момента е заместник апелативен прокурор на София, не успяхме да се свържем. От градската прокуратура също не коментираха. Междувременно формалният собственик на асансьорната фирма Изамет, Кристиян Христов, беше задържан. Това се случи минути преди да даде пресконференция в БТА по разследването 8-те джуджета. От въпросното разследване на антикорупционния фонд стана ясно, че той работил за Любена Павлова и вече бившият имаш Петю Петров и сам твърди, че е запознат с, цитирам, порочните методи за овладяване на съдебната система. Конкретната причина за ареста му за сега не е официално посочена от МВР. Със спорове и няколко прекъсвания на пленарното заседание депутатите успяха да приемат закона за ВЕИ-тата на първо четене. Депутатите отправиха много критики към служебния кабинет, който е вносител на закона, и поискаха министърът на енергетиката да се яви на изслушване в парламента. При идването на ресорния министър Росен Христов се стигна до шумен спор между него и депутатите. Христов обясни, че идеята на закона е възобновяемите източници да бъдат внедрени по-бързо и при по-лесни условия, и остро разкритикува народните представители. Не знам как се определя качество на един закон, особено от хора, които не са се занимавали през живота си с енергетика. Крайно време е да започнете и вие да работите. До момента, за повече от месец работа, няма правителство редовно и няма приети закони. Така че ако някой трябва да се връща заплатите, със сигурност не е министърът. Уважаеми господин министър, успокойте се. Пийте водичка, спокойно, така в парламента. Господин министър, благодарим ви, че прекратихте командировката си, която вероятно е била до Бистрица. След като депутатите така и не започнаха да разглеждат бюджета 2023 по същество, последва призив от служебния премиер Гълъб Донев към народните представители. Донев настоя да се действа бързо с второто удължаване на милогодишния бюджет. Бюджетите на Държавното обществено осигуряване и на Националната здравноосигурителна каса се оказа в хладилника. Вчера правителството подготви и внесе в Народното събрание предложение за продължаване действието на удължителния закон за държавния бюджет на Република България за 2023 година с още 3 месеца. Финансовата сметка на държавата
не може повече да стои в изчакване. Служебното правителство настоява за отговорно отношение по този въпрос от момента на съставянето на 49-то Народно събрание. Нови правила, ограничения и санкции при използването на електрически тротинетки в София. Предложението е на Столичния общински съвет, който иска тротинетките не само да не се карат из паркове, площади и по тротуари, но и да не се захвърлят безразборно на тези места. На старта на работния си ден, на прага на офиса си, Мериан се натъква на изненада. Подпряна тротинетка. Една девойка направи това и докато ѝ каже, че не е редно, тя си замина. Тя беше ученичка, тя беше не повече от 15 годишна. За съжаление, това е навсякъде и в Европа е така. Остават ги където си решат. Такова паркиране или в някои случаи захвърляне на тротинетки под наем в паркове, по тротуари или на пешеходни зони е забранено от Закона за движение по пътищата. Но от Столичния общински съвет са решили още да затегнат правилата. Столична община и Общинския съвет не обявяват война на тротинетките. Но предлагат нови начини до сегашните ограничения за скоростта да се спазват от всички, така че в безопасност да са както водачите на тротинетки в София, така и пешеходците. Ограничението, което е по закон от 25 км в час, да бъде въведено автоматично, чрез софтуера за всички тротинетки под наем. А който е решил да се вози на електрическа тротинетка, ще трябва да слезе от нея и да я бута, ако маршрутът му минава през парк, площад или пешеходна зона. Ние задължаваме фирмите, които отдават тротинетки под наем, да забранят движението в тези зони, така че автоматично да не можете да се движите над тази скорост от 5 км в час, която е необходима за бутане. Според Владислав Стоицов, председател на Асоциацията за електромобилност и притежател на лична тротинетка на ток, предложените промени не повишават безопасността и няма да се спазват. Когато се забранят в парковете движението на електрически тротинетки и на велосипедисти, те трябва да излезат на улицата, където такава инфраструктура не съществува. Те излизат в трафика, сред колите, без велоалеи. Велоалеите в София са с дължина около 100 км или 30 пъти по-малко спрямо австрийската столица Виена, например. Да, няма достатъчно велоалеи. В бюджета всяка година се предвиждат 5 милиона лева за изграждане на велоалеи. Всеки, който използва електрическа тротинетка или велосипедист, може да го прецени. С или без алтернатива за хората с тротинетки, ако не спазват новите правила, ще има глоби. 50 лева, това е санкцията и по закон. По-солени ще са санкциите за фирмите, които предлагат тротинетки под наем и ще трябва да направят софтуерни промени, за да гарантират сигурността на пътя. А както правилата, така и глобите ще важат и за личните тротинетки, които вече са около 8000. За първи път след жестокия побой в Охрид, секретарят на закрития вече български клуб там Християн Пендиков се яви в съда. От няколко седмици той вече е и български гражданин. Защо заседанието днес продължи само броени минути? От Охрид предават нашите пратеници Стоян Нешев и операторът Димитър Василев. След побоя през януари, за първи път Християн Пендиков пристигна в съда в Охрид, вече като български гражданин. А с подсъдимия за нападението му, македонецът Илия Спасески, не си размениха и дума. Заседанието започна с провал. Подсъдимият и адвокатите му поискаха отлагане на делото, за да могат да се запознаят с документите за лечението на Пендиков в София. Съдът не се съгласи. И така, Илия Спасески остана без адвокат, а заседанието беше прекратено. За напущане на разправата е фактически револт. Бидеки ова е основно право. Се явува тук и проблем, защо така бързо и на той начин ощетеният я напущи болницата Свети Размо, коя што е позната болница, и во фаза кога требало да биде префрлена максилофацијална хирургија во Скопје, наместо во таа болница е однесен на аеродром и со владин авион на Република Бугарија е однесен до Бугарија. След заседанието Пендиков разказа, че все още получава смъртни заплахи. Лично вака да се плашам, не се плашам, ама все пак не е уго чувство да добивате по 20-30 закани смъртни пцуење, на Фейсбук, на Месенджер, на све шо му и да постоя, се читаш по коментари, не е убо чувство. А адвокатът му допълни, че всяко едно пътуване на Пендиков от София до Охрид е трудно. Повредите са тежки и са сериозни, бе. Той се сакам накратко да ви го кажам.
повредите на пръшлените на ръбетот все още не му са за здраве. И има потежкоти и при пътуванията. В Охрид продължава разследването и за втория бияч на Пендиков. За сега той е само обвинен. За новините на Нова от Охрид, Стоян Нешев. Засилено военно и полицейско присъствие в Косово след размириците от последните дни. При сблъсъци с сръбски демонстранти бяха ранени над 30 военни от мироопазващата мисия на НАТО. От Алианса обявиха, че изпращат още 700 души, които да подсилят контингента им от 4000 души. След размирния понеделник, в сряда в северните косовски общини нещата изглеждат спокойни. В момента на север е спокойно. Хората живеят по обичайния начин, макар че магазините са затворени. Спокойствието обаче може да се окаже привидно, смятат наблюдатели. Единственото решение е косовските специални сили да се изтеглят от сградите на общините в предимно население със сърби север. Това ще направи началото на диалога възможно, защото ако продължим в същия дух, ескалацията е единственият възможен резултат. Преобладаващото чувство сред местните е, че те нямат какво да губят и това е последната червена линия. Събитията от горещата точка на Балканите следят с интерес по целия свят. В Европа. Напрежението в Косово е тревожно. Призовавам и двете страни да се въздържат от конфронтация и в Москва. Ми следим за етим. Следим отблизо ситуацията в Косово. Подкрепяме Сърбия и сърбите безусловно. Считаме, че всички законови права и интереси на косовските сърби трябва да бъдат спазени. Френският президент Емануел Макрон обвини властите в Прищина, че са провокирали ескалацията. Много ясно казахме на косовските власти, че правят грешка, като продължават с изборите в този контекст, в който почти никой не отиде да гласува. През април, след бойкот от страна на косовските сърби, едва 4% отидоха до урните и избраха албански градоначалници в 4 предимно сръбски общини. Ако сега наредя кметовете да напуснат постовете си, би било сякаш сам се ангажирам в създаването на подобен род паралелни структури, също както лидерите на косовските сърби. Ще бъде също толкова незаконно. Реакция имаше и от съседите на Балканите. Сръбската армия на границата с Косово има сила равна на нула. Това е като мексиканската армия да се появи на границата с Съединените щати. С цялото ми уважение, аз обичам Мексико. Какво може да направи? Нищо. Това обслужва вътрешно-политически цели. Сръбският президент Александър Вучич приведе армията в пълна бойна готовност и нареди частите да се приближат до границата с Косово. На 82 годишна възраст актьорът Ал Пачино очаква четвъртото си дете. Звездата от Кръстникът обяви, че 29 годишната му приятелка Нур Алфала е бременна в 8-я месец. Ал Пачино вече има 3 деца в своята кариера, продължаваща повече от 5 десетилетия. Пачино прави емблематични роли във филмите Ирландецът, Кръстникът, Белязаният и Усещане за жена, като за него е отличен с Оскар за най-добър актьор. Алфала работи във филмовата индустрия и е продуцент на филми. Това е по-важното до този час. Следват спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!